Доджото на Емудзиен, но Кейо, но до пътят на безкрайния дъх отваря врати. Това е място, където древната мъдрост среща съвременния търсач на вътрешна сила и хармония. Тук древните техники на дишането се съживяват отново, предлагайки път към дълбоко самопознание и контрол. Тайните практики на сенките, предавани от майстор на ученик през вековете, намират своето ново поколение последователи. Истинската сила идва отвътре. Тя не е само физическа мощ, а дълбоко разбиране на себе си. Чрез дъха ние контролираме енергията, ума и съдбата си. Това е пътят към овладяване на вътрешния свят, който води до външна промяна. Благодарение на майстора на Дефеяхара, тези древни техники вече са достъпни за всички, които търсят своя път. Присъедини се към Емудзиен, но Кейо, но и откри силата в своето дишане, отключвайки потенциала си.